Днес правиме къща в Майнкрафт, която е вътре в камъните. И аз съм Борис. Днес играя на оцеляване. Правих друг клип, но ми е твърде голям, защото за първи път правя клипове. Клип на каквото и да е. И за това ми е трудно. Не ми го приеха, защото ми е твърде голям. Аз много исках да направя клип, но те просто не го приеха. Затова сега просто си играя и го снимам. Както виждате, използвам дървена кирка. Имам си легло на графическо. И така, къщата ми е почти готова. Тук трябва да го покрием, да не бъдем зомби. Аз всъщност играя на спокойно. Има само животни тук. И вече става тъмно, мисля, че след малко ще трябва да си легна. Опс. Е така. Да, то с ляв бутон се ляга, ако някой знае, с ляв бутон се ляга. Така, вече е ден. Това няма нищо. Слънце. Аз ще си направя още една кирка. Този път каменна. И ще отида да насека дърва. Защото почти няма. Останах с 6 дърва. Имам, както виждате, 49. 39. Камък от правенето на къщата. Взимаме брадвата и отиваме да сечем дърва. Майнкрафт е много хубава игра. Както човек да се не притъпи, но аз играя на спокойно. Всъщност прилепите не са заплаха. Не могат да ви убият. За това сигурно са така. Аз няма да се отдалечавам много от къщата. Само колкото да набира малко.
Както виждате, видях Sugar King. Това е захарна тръстика, някой го казват. Ето ми там къщата. Както ви казах, няма да се отдалечава много. Направил съм си готов, трябва нещо да копая. Аз правим много започвам. Ще я сега. Гледате. Това е взема. Бъгна се. Ето. Така. Ще се прибирам вече в къщата. Ето е там. Мисля да направя една врата. Както виждате, вече направих стак обработено дърво. Стак и 56. 58 бе. И така. Ето така се прави врата. Трябва 2-6 така. И ето ви е вратата. Пак казвам ще ви кажа, с ляв бутон се слага и с ляв бутон се отваря и затваря. Има и желязна врата. Обаче аз нямам желязо. Я мога ли да направя? Дали мога да направя каменна? Както видяхте, от камък врата не може да се направи. Сега ще искам да направя малко пръчки. Стак и 3 пръчки имам. Ако по-нататък открия желязо, ще ви го покажа. Ще ви оставя, мисля по-нататък да си правя мина. Да. Но сега да си изхвърля отвирката.
разширя. Дървената кирка е най-малкият клас. Но може, ако искате да чупите кол, това са въглища, ще ви трябва, може да чупите и с ръка. За първи път играя на оцеляване. След малко ще чуете звука. Ето, чухте звука. Какъв звук издава, когато ми се щупи кирката. Ако чубите с ръка, става по-бавно. Но ако чубите с дървена кирка, малко по-бързо. Ако чубите с камена, още по-бързо. Ако искате да направите такъв камък, трябва да го изпечете. Ето, аз вече имам стак. И ето така се прави печка. Ето, да не знаете. Ето печка. В нея може да се правят разни неща. Да се пече. Навънка стана тъмно. Слагам печката и заспивам. Да, защото няма такова. Навънка просто тъмно. Сега ще се стъмни. И заспивам. Да. И колко време още вече не трае този клип?